Здравейте, приятели! На канала тренировката сме и ми хрумна да споделя едно видео с вас, където да ви разкажа моята кратка история за последните 8 години. Последните 8 години постепенно изключих месото и животинските продукти от диетата си и резултатите са феноменални. Преди 8 години минах през една операция, този белек тук, бях донор на черен дроб и като цяло минах през доста трудни моменти. И тези моменти ме накараха да се замисля и да променя хранителните си навици постепенно. Искам да споделя моментното си състояние и прогреса си в момента, след работен ден, след в края на тренировка, да ви покажа, че може и без животински протеини да имаме енергия, да имаме добра физика и да се чувстваме добре в тялото си. Айде, това е лесно. Отиваме на трудната част. Истината е, че аз не спрях месото и тези неща заради мускулите и заради нещо от сорта. Аз го спрях заради здравето и като допълнителен бонус дойде и добрата форма, дойде пълното възстановяване, където лекарите ми казаха, че няма да мога да вдигам повече от 5 кг след този 50 см. Разрез. На всичкото отгоре аз се възстанових и живея живота на мечтите си много по-добре от преди и с много повече енергия от преди. Така че пробайте, преходът може да е плавен и да отнеме дори години, но от проба вижте как се чувствате, опитайте резултатите и надявам се да сте доволни. До скоро!